Важното е, че процесът тръгна. Нещо трябва да почне пътека да прави. Да, трябва да почне да плюи. Да, да прави пътек. Ох, бабачо. Пушака. То по закона на Мърфи винаги отива в тебе пушека. Пушака отива. Те е хубаво да цъкнем. Нали? Да излезеш. Да смея да не ми излезе без зъбата мусора. Ще покажем после на снахати, дали ще хареса. То чак затъмня камерата. Цъкне ли ма вече? Аз те снимам при цялото време, аз правя видео. И предпазител за краката е идеален. Ти да. Просто върши Бижу. голяма работа. Нали не е силен огън, не е ли? Не. Той даже може да е по-силен. Не искам още да го засилвам. Ами той след това и не трябва да е силен. Ако кажеш, ще си е фален до парченци за секунди става. Не, той има дърва, аз го избутах у него. Дилафа е там. Сега се разпали. Ето с дъска. Пък ето и реко да ги бутна навътре, той да отиде настрани. Виж колко много домати са. Смисъл? Еми доста е. То ще се извари, верно, ма е доста сега. Мазе да прави долу коремче. Ще прави още. Сега. Много ти отива. Направо си професионален готвач на лютеница.